Пичове, сега ще анбоксваме Югио карти. Анбоксахме ето това мини бустерче и ни се И падна тази кутийка още Fusion не сме. чудовище. Чакай. Първо това е Алекс, а това е Ники. Чернито. Inferno Tear и ни се падна Fusion чудовище. Да. Който 3400 атаки, 3600 защита. Inferno Tear. Melodious Illusion. Preform Power Resting. ще ми се приведя златен печат, аз викам обаче. Shadow Xeno Абе там некъв си. Preform Power отново. Chimp Chain. Юсен Whirlwind. Fright Fur Factory. И сега последната карта беше Супер хубавата Heavy арка. Samurai. Това трябва да е хубава. Giant Letter. Мисля, че е хубава, тъй като има толкова малко така. Сега кутийката. Опре, Нека да бокнем младеж. Гледай каква избях. Ще ги я боксваме така. Първата карта. Супер Heavy Samurai Giglowes. Ето го. Супер Heavy Samurai Giglowes. Preform Power Wizard Draw. И че ти хора, само за малко ще спъна паза, че тук е. Така, хора, продължаваме. Ники се измъкна с картите им от бустерчето. Това вече го видяхме, Първата давай карта нататък. беше Супер Heavy Samurai Giglowes. Райдаптор. Sharp. Райдаптор. Просто това е Райдаптор карта. Така. Preform Power карта. Чивате Ники педераса. Ей го е, как бяга с картите. AJ Imp Chain. Отново. Кажи го. Люфал Крейн. Singing Dale. Юсенджо Гондам. Карти. Ти да отрага направо, кажи. Тидал Драгън. Аз си мисля си го вкарам в удар, да ги чуя май само на 2 пъти. Да видим на 3 пъти. Ще си видя. Return of the Red Eyes. Това е много полезно, ако имате Dragon тесте с Red Eyes или Blue Eyes Dragon. Аз имам Red Eye Dragon, но нямам Red Eye Chick друго такова. Камера, оправи се. Rival Rebounder. Камера, стани Чакай, по-добра. фокус. Моля, фокус. Професионално. Фокусира. Ето. Dark Hellas Dragon. Окей. Връща картичите. Така. Това е Лабори Драгън, се казва наистина. Лабори Dragon, но тук името му е Love Ray Dragon. Фалшификат. Нищо са фалшиви, ама... По принцип тук ние ще сме от град Плевен и нямат Те знаят, карти че сме с от златен. Плевен. Няма карти с златен печат, за това има само с сребърен, които пак не са оригинални. Някои може да са оригинални и Но съвпадат. може после да почваме да си поръчваме от сайта вас, да кажем, ако си поръчам дека, може да направим анбоксинг на моя дек. Да, а той ще си купува, кажи го ти. Монарх дек от Много Озон. як, много як. Забравя, че First Answer Бакуен. Ponics. А пък аз имам Water Deck. Messenger from Hell. То някакси ми прилича на Мираж, а той е много силен. Изчай малко. Пак тази циганка с картите ми. Здравейте! Така продължаваме. The Oldest Deep King Seal Gains. Window Frame. Да, той беше хубав. Мисля. The Sword Fights the Best DLC. Това е да без пац. The Beast, не The Best, The Beast. Добре. Dark Mutis. Дай ги, ма. Аре, дай ги, бе. Бастун. Rhydaptor. Skull Age.
Юбел. Motherfucker. Юбел. Half Unbreak. Zerfax Flame Beast of the Necros. Нали това са кака пендулуми? Или? Не. Пендулумите са Ето виж. Теодора. Ето ми джоб. тази секунда. Я другия. Чакайте малко. И сега има още една последна карта, ето тази, който се казва Performapal Wizardal. Така. Сега ще търсим картите, след малко ще продължа с клипа, щом ги намеря. Така, хора, продължаваме. Ето, педарасък си ги беше служил. Покажи къде е циганин. Путката. Да, в кръжната путка. Извинете за псуването, но цензура. Те са педерасти. После ще обработя клипа и ще Ще се опитаме. ще обработим клипа и ще махнем тези цензури. Така, хора, видяхте, ама вижте ги по-набързо. Също скоро може да има анбоксинг. Вътре има... Дай ги. Я. Какво има? Я да видя. Я. Давай ги. Така, хора, сега ще му спаднем гумата на колелата. Ще е много лесно. И ще му спаднем гумата. Педал грозен. Спри се, бе, путка майна. А картите къде са? Тук вътре ли са? Къде са, Алекс? Ма ти Теодора, сега ще снимаш. Добре, хора, видяхте как му спаднаха гумите и